време за интервюто решихме, докато очакваме политическите консултации при президента, насрочването на дата за следващите извънредни парламентарни избори, поредни, да поканим заместник-председателя и говорител на Централната избирателна комисия Росица Матева, за да поговорим за самата процедура, за хората, които ще работят отново в тези избори и за онези, които ще се явят отново на тях. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Знаете ли, ние в телевизията вече казваме, че имаме дежавю и за предизборните ни студия, и за изборното ни студио. Аз вече знам какво точно ще се случи, не като резултат, а кое след кое ще бъде, как е при вас? При нас е горе-долу по същия начин. Вече е играно. Ами, седми парламентарни точно избори така ще произвеждаме на есен. От 21-а година до сега. Така е. От 21-а. И въпреки всичко, темата е изключително сериозна, както винаги до сега. Започна ли подготовката или всъщност вие сте длъжни първо да изчакате официалното решение от президентството, от президента, и тогава да започнете да се готвите? Ние се готвим така или иначе, защото в крайна сметка от вчера, след като беше върнат и третия мандат на изпълнен, е ясно, че рано или късно ще има предсрочни избори. Ще почукат на вашата врата. Да, но докато не излезе указа на президента, не можем да приемаме решение. Но това не означава, че не ги подготвяме. Така че започнахме да се готвим. Едновременно с това, разбира се, ние все още работим по предходните избори, които бяха на 9 юни, както и на изборите нови и частични на 23 юни. Какво означава това работим? Ами продължаваме, все още отчитаме план сметката за изборите. Продължаваме с приемането на работата, например на цяла норма във връзка с машинното гласуване. Довършваме работата по изборите, които бяха на 9 юни. Все още не са минали 2 месеца от изборите, които бяха на 9 юни. Или с други думи, още не сте свършили напълно отчетността по предишните избори, на вратата чукат следващите. Но се готвим за следващите. Споменахте си Ела Норма. Как ще бъдат, взимам повод от думите ви, как ще бъде решен проблема с фирмата, която ще се занимава с машинното гласуване? Там наново ли започва всичко? Конкурси за всяко нещо? Когато има насрочени избори, Централната избирателна комисия възлага дейности, които не може сама да организира, с обществени поръчки. Той ще бъде обявено отново обществена поръчка за техническо обслужване и логистика, транспорт на машините. Да. А кой ще се яви и кой ще спечели, вече е въпрос на желание от възможните изпълнители. Като говорим за технологията, пак да кажем, че на тези избори се гласува по целия свят, където българската държава ще даде такава възможност, защото това не са за Европарламент, където се има възможност да се гласува само в Европейския съюз. Само в Европейския съюз, точно така. На изборите за Народно събрание, за български парламент ще се гласува навсякъде по света, където на предходни избори за последните 5 години са гласували не по-малко от 100 избиратели. Това са така наречените автоматични секции. Едно от първите решения, което ще приемем, е да определим местата и държавите, в които ще има открити такива. Отделно от това, там където бъдат подадени не по-малко от 30 заявления от български граждани, ще се образува избирателна секция извън страната. Как стои въпроса с гласуване с машини навсякъде или само в там, където има над 300 души? Както винаги до сега, в страната, там където има повече от 300 избиратели по избирателен списък, извън страната, там където са гласували повече от 300 избиратели или където има подадени повече от 300 заявления. Имате ли по-предпочитана дата от двете, които вече циркулират в медийното пространство преди да изляза указа на президента? От гледна точка да бъдете по-подготвени, ако може да се подготвя човек след 6 избора? Централната избирателна комисия няма как да има предпочитана дата, но искам да обърна внимание, че на 20 октомври има вече насрочени нови частични избори, тъй като има обявени за недействителни избори от местните избори на 29 октомври за кмет на община Омуртаг и за доста населени места, малки кметства. Така че имаме насрочени избори за 20 октомври и ако бъдат насрочени парламентарните избори за 20 октомври, ще ги произвеждаме заедно. Разбира се, ще бъдат с отделни комисии, тъй като местните избори се организират от общински избирателни комисии на място, а парламентарните от районни избирателни комисии, но това няма да бъде прецедент. И няма да бъде кой знае колко по-сложно, може би. Разбира се, ще бъде по-сложно, но нищо по-различно от това да организираме избори едновременно
национални и частични или нови местни избори. Като... И местни референдуми се организират едновременно с други избори, mm-hmm. така че ще се организират изборите в зависимост от това как, на коя дата президентът ги насрочи. Но и на 13 октомври да бъдат, ние имаме готовност ще да започнем за работа това. Веднага. Като да. Говорим за сложност, за участие на хора в комисиите, след 6 избора, идващи 7, кой знае дали ще бъде последния или ще имаме пак следващи и следващи. Как това са само парламентарните седми. Да, говорим само за парламент. Защото за тези 3 години точно така. Сме организирали и местни, о, да, разбира се. И президентски, и европейски. Да. Е, след всичко това, как се мотивира един човек да работи може би заплатата е един вариант. Защото... Ако говорим за секционните избирателни комисии, възнагражденията са доста добри, mm-hmm. и общо взето има желаещи. Но в крайна сметка участието и работата, свързана с изборите, моето мнение поне е такова и на колегите от Централната избирателна комисия, трябва да харесваш тази работа. Трябва да искаш да я работиш, за да наистина да вложиш сърце, защото е много отговорна. Членовете на секционните избирателни комисии на практика произвеждат изборите на място. Те допускат хората да гласуват избирателите, mm-hmm. те отчитат резултата, те съставят протоколите въз основа, на които се формира цялата база данни и Централната избирателна комисия обявява резултата. И въз основа на тяхната работа се формират властите в републиката. Независимо така, че това е много колко важна пъти работа. Ще им се наложи. Сега, започнахме разговора ни с това, че рано или късно ще почукат на вратата ви. Това, което журналистите ни интересува в момента е, ще почукат и от Движението за права и свободи. Това е тема на седмицата, на месеца. Въпросът е, на кого ще отворите вратата от Движението за права и свободи? Ние спекулираме на този, който дойде първи и каже, аз внасям листа избирателна на ДПС, или как ще стане? Защото вариантите очевидно няма да бъдат само един при тях. Може да има повече от една избирателна листа, може сега, да има други варианти. Да, в момента не мога да коментирам този въпрос, но искам да обърна внимание на следното. В Централната избирателна комисия се регистрират партиите и коалициите, които желаят да участват в изборите, докато кандидатските листи се регистрират в районните избирателни комисии и в отделните изборни райони. Централната избирателна комисия, след като бъдат насрочени изборите, ще приеме своето решение, с което ще определи условията и реда за регистрация на партии и коалиции. И когато бъдат подадени документите от всички партии и коалиции, които желаят да участват в тези избори, те се разглеждат от Централната избирателна комисия и се взема съответното решение. Още е рано за кратък финален отговор. Благодаря ви. Благодаря. Ще се видим в 22. Късните новини.